Dat gaat eens wat het. Als ze drinken, babata. Na babata. Na momichto, na svekarvata, da. Момъж и нейния баща са брат и сестра. Това ни е тъжно. Ние сме едно големо и щастливо семейство. Това сме ние от страна на свекървата. А това натам е дъждата. Мале, има още! Това ми е племеничка на брат ми дъщеря. Аз съм бабата на майката с бебето. Това е тървата бе! На свекървата, стринката. Това е стринката на тапото. Ясно, ясно. Той дари от тука. И той един тука отиде и то като пърче на там отиде. Той дари от тука и той един тука отиде и то като пърче на там отиде.